Представи си, че убиеш цяло семейство. И след това останеш да живееш в къщата им. Да се храниш там, да се грижиш за животните им. Това не е филм на ужасите. Това е реален случай от Германия. 1922 година. Фермата Хинтеркайфек. Хинтеркайфек е изолирана ферма, заобиколена от гора. Живее семейство Грубер. 6 души, включително малко дете. Съседите ги описват като странни, затворени, но нищо не подсказва какво предстои. Месеци преди убийствата започват странности. Стъпки в снега, които водят към къщата, но не и обратно. Шумове от тавана. Ключове, които изчезват. Бащата споделя страховете си, но не търси помощ. Когато семейството спира да се появява, съседи отиват да проверят. В плевнята откриват първите тела. Подредени, ударени с едно и също оръжие. В къщата останалите. Детето, бебето, всички мъртви. Аутопсията показва нещо ужасяващо. След убийствата, някой е останал да живее там. Хранил се, палил е печката. Хранил е животните, дни наред. Убиецът никога не е открит. Заподозрение има. Теории много. Но истината е погребана заедно с семейството. А ти как мислиш? Бил ли е някой, когото са познавали?